Някой има ли проблеми с простатата? Въпросът е риторичен, защото ние знаем, че всеки един от трима мъже на възраст над 30 години има такива. Простатната жлеза може да се замърси, да се възпали и да се оголеми, което може да доведе до често, трудно и болезнено уриниране, слаба и прекъсваща струя, болки и парене при уриниране, болки в слабините, проблеми с ерекцията, еякулацията, половите функции и половата потентност. С други думи, пълен кошмар. Ако имате проблеми с простатата, не ги бавете, защото става по-зле. Тъй като ние го правим постоянно и го правим както трябва, с забележителни резултати, нека ви кажа, че освен всичко друго, има изключителни, природни, ефективни и напълно щадящи организма методи, с които може да опитате да изчистите цялостно организма, да изчистите пикошните пътища, да прочистите напълно простатата и да си помогнете невероятно много при абсолютно всякакви проблеми, свързани с нея. А за да опитате да направите всичко това по един страхотен начин и да си върнете пълноценния живот, ви трябват лечебен сироп от люцерна, лечебен сироп от цистус и лечебен сироп от червена детелина. Пиете ги сутрин и вечер на гладно, през 5 минутки един от друг. Опитайте и много скоро ще си благодарим. Успех!